Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианският производител Lino. Това е стъклокерамичен готварски плот с три нагреваеми зони от серията Lino PVL TC5V. Плотът е със сензорно управление. Виждате как изглеждат бутончета на сензорите в края от към вас. Степените на мощност са 9. Има мощността на целия котлон е 5,7 кВт. Има една разширяема двойна зона, тази, която е в десния край. Има функция за защита от деца Child Lock, това е заключване на плота. Има индикатор за остатъчна топлина. Размерите са му 59 на 52 см. Един страхотен готварски плот, изключително функционален и удобен за ползване.